Има ли нужда и възможно ли е киноподготовка на завършващите театрални актьори днес? Сега, въпросът е доста многопластов. За някои има, за други няма нужда. Така мисля. Някой се ражда с това и дори да го учиш, може да няма никакъв ефект. Или го носиш, или не го носиш. Основното, според мен е, защото въпросът сигурно е, че в България произвежда само театрални артисти, нали? Но, както виждаш, много от театралните артисти носят в себе си и киноезик. Говорят на киноезик и то перфектно. Така че, как да ти отговоря, не знам. Сигурно има нужда, защо не? Има ли България в момента нужда от съвременен патриотичен филм? Сега тази бедна България има нужда от много истински патриотизъм, което според мен значи, че има нужда от някакъв добър патриотичен филм. Искам да кажа друго, че няма изчерпани теми. Нали, това клише, тази тема е изтъркана или така нататък. Не, просто филма, който си гледал, не е бил направен добре и затова ти се струва изтъркан. Така че, защо не? Естествено, ако направиш един добър филм на патриотична тематика, какво по-хубаво от това? Какво те вдъхновява да работиш в България? Какво ме вдъхновява? Трябва да я променим тая страна. За добро. И това е. Борим се. Кой с каквото може.